Хаде, батемето! Мето, оттам както си, е така по следата и от тук право нагоре трябва да излезеш. Право нагоре? Да, не там където съм отишъл. Не при теб. Да, по следата е от тук нагоре. Там нагоре е кривак. А? Е, там къде Мето минал, там е добре. Ама трябва сега да се пуснеш долу, да се засилиш. Да ти помагам. Трябваше там налево завиш. Е, къде оттам се завреса на скалата пъти?
Какво си ми се развикал оттам? И издърпаха го с лебедката нагоре и сега зяе. Не така. Много криво го удари. Нищо, поне си горе, айде. Дигай, че тече бензин. Бензина къде ми? Сега от тук е така, ама ще ми изчакаш аз да се махнем оттам и оттам трябва надясно. А? Тук не мога тръгна. Що да не мога да тръгнеш? Къде ми е мотора? Нищо да е. Леко ще си изпързаляш. Ще тръгнеш. Давай, айде. Гаси. Гаси и спирай бензина. И там почни. Опа! Какво стана? Добре. И до там не стигна, докъдето предположих, че ще стигнеш. Добре, да. Опитай пак. Става, бе. Ето тук сега където си. Правиш десен завой и нагоре опитваш по камък. Там не мога да излезеш. Лут ли е, бе? Какво рължиш? Иска да иде горе ли, бе? Да. Никога. Никога няма да иде горе с болтове и с 20 единици 4. С лебедка трябва. И лебедка. А тук има един камък, гледам тук точно. Тук я гледай какъв прак. Мане го, топали ще дойде. След малко ще го теглим да въртим колани. А знаеш ако мине това, той се качи на там. Аз как мине го. Той се качи до там. А там се качи. До къде се качи? До там и край. Тия камъри ще не е там до некъде нагоре. Тия камъри са му лесни, виж какви са. Той ще ги прерипне тия майта тия тук от единията на другия кат на корена.
Ей, прескочи ги, дева, има Момиче, имуната. това е кокодрел! Как ти я, бе? Ама ти ако минеш, тук ще да шинера там. Кажи, бе. Какво правиш сега там? Какво правиш? Кажи, какво правиш? Прави си път, бе. А? Път, бе. Сложи си тук отдолу камъче на това, на ръбеца да те подига по-лесно. Не, бе. Той ни... Абе, с европейски пари ли го правиш, бе? Какво? С европейски пари ли го правиш? Да. Коя фирма? Специално за кой го правиш? Я кажи. За танчето, педераса! А, така. Ама ето тук си и разчисти тази магистрала. Ето тук ако си манеш, ти си шампион. Че фръкнеш горе като мазар. Тия ти пречи, ти ги извади и си край. Пусти го на там мотора. Ете тия е тук. От тук като кажеш, какво няма? От тук директно нагоре. Направо горе, ама тия там трябва... Виж къде ще отидеш, ако миеш направо. Какво завиваш се налево? Не, нагоре не може, бе. Защо, бе? Ето между Абе, тия камъни. как ще нагоре ще отиде? Няма камъни повече нагоре. За там ти говорим. На там ако минеш, това ако прескочиш къде си, горе си, няма никой. Ей! Половин час се нагъжда! Вие ще откъде са минали? Е така, както си леко напред. И внимай по камъните.